сюрреалистки, разчиствайки една теоретична матрица, върху която може по-нататък да продължават и анализи, и разсъждения, и дебати. Тук професор Тодоров вече спомена, изясняват се основно два подхода към темата, епистемологичния и феноменологичния. И по някакъв начин това от тази гледна точка книгата представлява чудесно резюме просто на личните възможности на знанието на теорията в този профил. От друга страна книгата излъчва много обобщение. И в този смисъл дори това, което вие споменахте преди малко в въпросите си, това определено си пролича. По някакъв начин книгата кара така неангажираният професия читател да се задава въпроси, да прави аналогии, да прави илюстрации. Нещо друго бих казал много позитивно за тази книга. Това всъщност думата я употребих малко по-рано. Така професионално и методологически тя е есенциалистка. В днешния период всеки вид теория много лесно се идеологизира. Вкарва се в някакъв идеологически уклон или казано илюстративно по отношение на темата за паметта. Много по-често ще чуем споменаване на Холокоста, отколкото на Херинг или Хусерл. Това определено е така. По някакъв начин нашето време социологизира, опредметява, прагматизира, понякога дори с риск да политизира просто нещата. Но това са цикли. Това са цикли. И във всеки от тия цикли, мисля, че тази книга би била така нагребена на една вълна. Аз от Анита специално имам много пресни впечатления. Само преди 2 седмици завърши една международна конференция в Югозападния университет в Благоевград, където там съм англицист, литературовед. Аз бях сред организаторите и тя беше един от докладите, изнесе един брилянтен доклад на тема схемата у Кант. Еднакво бистър и еднакво интелектуално ангажиращ и предизвикващ. Спомням се преди това колко пъти говорихме, тя много се притесняваше, че някакси нейната тема не е така много на нивото не е много на нивото на литературоведи, особено англицисти, че може да се окаже непонятна, не съвсем в техния профил. Нейният доклад беше от най-бистрите, включително ще кажа и така в сравнение с литературоведските доклади. Даже по някакъв начин чудесно се превърна в нещо като теоретична матрица, върху която произтекоха вече други разговори и така върху които се понаместиха други по-късно доклади. Така че дори когато се говори за нейната книга, че е интердисциплинарна, нейният ефект е още по-интердисциплинарен, бих казал. Това имам да кажа. Все пак това не е семинар, няма да има пространство за въпроси, коментари и засъди, поне официално, а всеки ще може лично да изрази отношение на Анита, като предлагам да се чувствате в един дом и за здравето и за доброто бъдеще на Анита, за упресняване на паметта. За упресняване. И за лечение на здравето. Разбира. Честита книга. Специално за многото езици, които Анита владее. Тя е единственият човек, който съм виждал, който, когато съм написал, който е родния език, тя се замисля. В този смисъл това е така наистина просто голямо.